си темата. Здравейте, добре дошли. Добре, заваря ви. Два пъти за късме. А сметката Патрика. Така ли си? А ние не сме си виждали. Идеята ми да бъдем заедно тук вече е реалност. Затова наистина от името на домакините, собствениците на заведението, от името на всички граждани на град Симитли, добре дошли! Радвам се, че сте тук и ще бъдем заедно в тези прекрасни часове на дадено нощи. Би казал още нещо, може би и тази среща, като всички останали, които сте преживели, заедно ще бъде среща за миг, но спомен за цял живот. Всичко това вярвам, че ще бъде отпечатано в обектива на най-добрия оператор в Югозападна България, Благой Пиларски. Сред нас аплодисменти. Разбира се, не по-назад аплодисменти за още един домакин, Стефан, който наистина е скромен човек, но винаги, винаги прави това, което е необходимо. Добър вечер на всички. Искам да кажа здравейте на дамите, които са съпруги на моите съученици и здравейте, скъпи съученици. Радвам се, че за пореден път се събираме тук и така както е, виждам организацията, със всеки изминал път ние вървим прогресивно нагоре. Не казвам, че предишните организатори са били лоши, но всичко върви, т.е. може би взимат следващите някакъв опит от че сме в ефир, нали така, Влашка? Удоволствие за мен да бъда във вашата компания. Пял съм на какви ли не компания, но такива позитивни хора редко се срещат. И някои отстрани, дори тая, тук има някакви румънци, каза, какви са тия баровци тук, казва, които се веселят така, България няма проблеми сякаш. И аз казвам, да, така е, те говорят на руски език. Дано нямате проблеми, скъпи приятели, и проблеми са проблеми, сега тук сме заедно, за да се веселим заедно. Ей, да ни чуват чак в Бобърдо! Благодаря ви! Ай, сега нещо по темпераменту! Обещаме изпълнение за вас, и сега нещо от вашата първа абитуриентска вечер. Нещо обещано.
отличниците на випуска! Силно е да се знае. Давай, напред, дружина АДК. Твоята снимка тя сложа дета от Митко. От Митко, от Белоградчинските скали. А с тая с куптето не ти ли дам? И се изснимахме, нали? Да. Гледай, за други да не стеля за него.